Скоро на БГ. Тук при мен е Игър. Това е моя първи клип. Кой играем днеска? Сам. Чай да си на музика. Че не можах да чуя. Кажи пак кой играем днеска. Сам. Окей. Накарай, си взимай си кола някой. Не, направо. Взимай тази кола, аз ще карам след тебе. Добре. Чакай. Накъде да карам? Не знам, къде ти е решение? Ма ти не мога да караш, бе. Ще е много огъня. Според теб нощ ли съм си го направил? Да. Дишам до кръвта. Лежа видим. Някакъв кома стреля. Даже го пригазвам. Аре гледа. Лети отиди колата. Узнай. Не спомни се много. Дишай ми ти ся просто. Без да ги поправи, нали? Да. Моя канал ще го има в описанието. Да. Нареди. Где отиваме? Ами за 100 минути. Между другото да направили поредица на това, на Minecraft Mod Showcase. Да показвам някакви модови демен. Да. Яко ли ще ако я направя? Според мен да. Ще дам един спойлер. Първият мод, на който ще снимаме е Zombie Infections. Нали знаеш, че това ще е типа? Да, знам. Пожелавам ти да имаш абонати колкото мен. Благодаря. И аз си пожелавам на мен да имам повече абонати. И после ти да станат абонатите колкото мен. Аз си пожелавам да имаш 1000. Благодаря. Ама това няма да стане. Откъде знаеш? Едвам направих 40. Ама едвам. Не се знае нищо. Аз знае са. Дали ще мога да направя 2 абоната. Ти ще направиш, ама. Да, тук наша клас там работи. Ще направиш, бе, ще направиш. Аз съм бах ти по как си слязох. Ама със самолет ли ще идем или? Докъде? Я знам. Аз съм между това. Ама само разбити самолети. Не знам. Аре, взимай нещо там, къде ще ходим? Приближи си. Не знам. Спи ми са.
Няма ни идва. Аз си взема фермус. Разкажи малко какво ще правиш в канала, какви неща си подготвил. Снимам на самото на Counter-Strike 1.6. И Майнкрафт нещо. Майнкрафт, да не ми тръгва. Не може да ни ти тръгва 1.9, ако искаш. Ще направим после. Ще направя другия сервер на 1.8. Той имам един на 1.9 и на 1.8. Ще пусна то на 1.8. Пак ще видим. Искаш ли? Добре. Главно за сега ще снимам на тези двете игри, пък после може да снимам нещо друго. Направи ли поредица на Plants vs зомби? На какво? На растения против зомбита. Да направиш поредица. Също. Ако ми хареса играта, може и аз да снимам на нея. Не. Няма. Аз искам да те с кола. Фак! Остана. Я стреляй! Стреляй! Искам да видя колко дълбоко ще стигне. Май толкова. Потънах. Уморях. Жив си. Не, умрял съм. Аз виждам, че съм жив. Лег съм под водата. Вече умрях. Не съм умряла, но как да е. Умрях ли? Не знам, аз съм убих. Написах кил. Гото са. Моята ми е изпукана. Ти кой гото си? 20. Забранил си, че да контролирам. Давай. Много вече чичаш под водата. Да. О, може. Не ми взима такова. Как го е? Не знам. Не показват булочка. После така. Не, жив съм. Не, аз умрях ли? А, да. Това ми показва. Тук е долу път. Водата е много тъмна. Верно. Да. Почти нищо не виждам. Вече се вижда. Бачка с кота ми взима кръв. Ела. Нали умря? Да. Аз съм мъртвец. Аз съм зомби. Ако искаш ще на някъде, аз се самоубия. Защо? Как ще се? Да се самоубия. Ще самоубием и това ще
за клипа? Той е първият епизод, ми трябва да е добър. На мен първият ми епизод беше на GTA. Какво мислиш да правиш с канала си? Да. Снимам на... сам на GTA. На CSGO 1.6. CSGO 1.6. CS 1.6. Ти не умираш ли, бе? Не. Все още съм жив. Аз умрах. Не си. Сигурен ли си? Да, жив си. Ти ли слушаш музика? Слушаш ли ти? Ти си безумълнителен, нали? Не. Ила, виж какво направих? Аз карам мотор под водата. Не знам, че да ви караш мотора, ама аз... Не виждам. Карам мотор под водата, човек, е много тъмно. Чек, не съм много тъмно. Аз нищо не виждам. Чакай. Измене за останалото лечище и да спира на клипа. Оха. Идваш ли? Ето съм, бе. С командата? Да, готово. А, тук вече е по-светло. Става все по-светло. Тогава ще да спирам клипа или да го спирам тук? Само. Колата ми е микро. Добре. Това беше от нас. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте за Веско. Ако не ви е харесал клипа, няма да се абонирате за Веско. Няма да се абонирате се, даже да не ви харесал. И ти казваш останалите работи, защото аз ти казах половината. Има канала на Спидър в описанието. Да. Ще има. И абонирайте се за моя канал, харесайте клипа и чао хора.